Ако не ще държиш кафето, това няма пиеш. Биба, бягай! Бягай, Биба! Бягай! Вижте къде е на... Аре, видя ли? На колата отиде, а там е оманче. Биба, вземи ти Биба! Бързо! Бързо хващай тия Биба! Бери, хващай Биба! Биба! Взимаме ти го! Он не е да пипям до света. И виж какво прави, да ти съм додал, обаче така прави. Сме да оставим. Биба! Бързо, Биба! Он не е просто и го направо. Оле, смотъка е! Биба, бягай! Биба, хвана къса! Биба! Прави го на най-сто. Але се ги пиза опашката. Биба, бягай! Ей, виж, най се напада. Виж ли? Пази това. Айде, Биба, бягай! Дай си напада, ли си? Да. Защото я дърпа за опашката. Каката? Принца ни го отдел от кола и ще стали, да разбираш ли? Това си е пустила опашката. Виж колко е ядосана. Биба! Взимат си го! Чикове има. Бягай, Биба! Вода да пи обаче не може. Ами ай после седмица, не знаеш. Да изпее на песен и Биба, бягай! Ей, ръмжи, бе. Биба, бягай! Обаче ние го взимат от устата. Ще така. Тя е водачката сега. Биба, бягай! Виж какво прави опашката, гледай, Биба. А тя иска да го нагълта, бе, Славче. Как ще го? Тя е направо... Биба! Чири. Не отишла. Не, става просто, че избег. Биба! Не мога го глътна от това, бе. Биба! Само знам, че е много луда. Също е едно такива луда. Али, защо напада принца? Това бялото това. Не! Биба! Биби! Бибка! Ела сутър тук, ела. Биба! Ела, виж какво дава. Не мога да е фан.